Здравейте! Реката Рур, град Бохум, ще покажа част от моята кардиотренировка, която спомага за подобряване на настроението и тонуса. Настроението тук е есенно, температурата на въздуха е около 12 градуса. Самата тренировка включва плуване до онова водопадче, което се намира на около 300 метра разстояние от мястото, в което се намира в момента. Плуването е срещу течението и отнема около 15 на минути. Днес е малко по-интензивно. И естествено плуване обратно. Температурата на водата е около 12-13 градуса. Далеч от зимната все още е топло. Но това охлаждане спомага за активиране на имунната система и поради това не боледуваме, докато сега доста хора лежат с болно гърло вкъщи. Също така искам да спомена, че всеки един човек може да практикува това и да закали тялото си. Не са необходими някакви генетични заложби или някакви особени качества, но ползите са изключително големи. Естествено, в самото начало се влиза съвсем за кратко във водата, след което се изсушаваме и се обличаме с дебели дрехи, като това трябва да се прилага в приложение на определено време, докато се почувстваме сигурни и можем да опитаме да удължим времето в водата и действаме. Скачаме.